Октопод е морско животно от главоногите мекотери и е сред най-умните създания в океана. Среща се в почти всички морета и океани, от плитки крайбрежни зони до изключително дълбоки морски места. Отличава се с висока адаптивност, която му позволява да оцелява в различни условия. Има сложна нервна система и бързи реакции, които му помагат да ловува и да се защитава. Тялото на октопода е меко и гъвкаво, без кости или черупка, което му позволява да се промъква през много тесни пространства. Има 8 пипала, покрити с вендузи, които използва за движение, лов и изследване. Очите му са добре развити и му дават отлично зрение дори в тъмни и мътни води. Вендузите усещат допир и вкус, което му помага при лов. Октопода живее основно по морското дъно, скали, пупнатини, пясък и коралови рифове. Там си намира укрития, които използва като дом. Обикновено е самотно животно и избягва други октоподи, освен при размножаване. Прекарва времето си скрит и излиза най-често нощем. Октопода има много различна нервна система от повечето животни. Голяма част от нервите му се намират в пипалата, затова те могат да се движат почти самостоятелно. Централният мозък само координира действията. Това означава, че всяко пипало може да реагира бързо на допир и движение. Благодарение на това октоподът може да прави няколко неща едновременно, като да се движи, да изследва и да ловува. Тази система го прави много ефективен и труден за изненадване в природата. Октопод е хищник, който се изхранва с раци, миди, скариди, охлюви и малки риби. Понякога може да ловува и по-едри морски животни, ако успее да ги надвие. Той е много търпелив ловец и често дебне плячката си дълго време, без да се разкрива. Когато атакува, използва силните си пипала, за да я обхване здраво, а след това я разчупва с твърдия клюн. Някои видове отделят отрова, която парализира жертвата и улеснява лова. Октопода има общо 9 мозъка, един основен и по един по-малък във всяко пипало. Това му помага да движи пипалата си много добре и бързо. Ако загуби пипало, след времето може да порасне отново. Октоподът е смятан за едно от най-умните животни в океана, защото може да се учи и да намира решения на различни проблеми. Животът на октопода не е много дълъг. Повечето видове живеят между 1 и 5 години. След като снесе яйцата си, женската ги пази внимателно дълго време. През този период тя почти не се изхранва и се грижи за тях постоянно. Когато малките се излюпят, те започват сами да търсят храна и да се справят с живота в океана. Октопода е едно от най-умните безгръбначни животни в света. Той може да решава задачи, да отваря капаци и да запомня различни неща. Благодарение на добрата си памет се справя успешно в много ситуации. Интересен факт е, че има 3 сърца, 2 работят за хрилете, а едно изпомпва кръв към тялото. Кръвта му е синя, защото съдържа мед вместо желязо. Това му помага да живее в студени води. Вендузите по пипалата му усещат допир и вещества във водата, което му помага да опознава средата. Октопода има невероятен камуфлаж и може за секунди да промени цвета и шарките на кожата си. Така се слива с околната среда и става почти невидим. Когато е в опасност, изпуска мастило, за да обърка врага си. Движи се по морското дъно с пипалата си или плува чрез реактивно движение, като изстрелва вода назад. Ако това видео ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропускате още интересни видеа. Благодаря ви!